обръща чашката на екс и я слага на главата. Там дисциплината е жестока. И от тогава знам, че комфорта не ражда резултати. И аз съм се родил 58 година и съм проходил в комплекс Златни пясъци. Много хора мислят, че като си завършил висшист, кулинарната професия е за малко по-неквалифицирани хора, т.е. не за висшисти. Здравейте и добре дошли в следващия епизод от нашия подкаст Гласовете на туризма. Напомням ви, че това е място, където ви срещаме с нови хора, личности и професионалисти в сферата на туризма. Днес тук при нас е един професионалист, който има дългогодишен стаж в сферата на туризма. Бил е ресторантьор не само в България, но и в чужбина. Дълги години е специализирал в Швейцария и след това се е завърнал и продължил работата си тук в България. Бил е изпълнителен директор, както и преподавател в колежа по туризъм във Варна. За мен е чест днес да ви представя Желязко Каракашев. Здравейте! Здравейте! Радвам се, че се съгласихте на тази среща и че удостоихте както мен, така и класа по журналистика с вашето присъствие. Първото нещо, което е, че за мен е изключително приятно да контактувам с млади хора, защото връзката между различните поколения е много важна. Точно. Учим се едни от други. Точно така. И ние това, което правим, и моето удоволствие винаги е било да работя с млади хора, макар че по-възрастните се оплакват, че са много буйни, но в буйното вино след това отихва и става страхотно вино. Така че комбинацията между техния ентусиазъм, нашия опит и приятелските взаимоотношения могат да доведат до едно професионално израстване не само на младите хора, но и за развитието на бранша. Ако ми позволите да продължа разговора на ти. Да, за мен и аз се чувствам по-комфортно. Да, познаваме се от известно време с теб. Били сме на някои събития заедно. Разказвал си ми някои неща от твоя професионален опит и неща, които те първа разработваш и са в така етап на развитие, но лично мене, както предполагам и повечето млади ученици, се интересуваме как е започнало абсолютно всичко. Знам нещата, които вършиш до някаква степен, но как е започнало всичко? Откъде започва твоя професионален опит в сферата на туризма? Основната причина се корени в моето семейство и по-точно баща ми. Баща ми е един от първите преподаватели в колежа по туризъм, по-точно името Варна, и е бил първият ръководител катедра хотелиерство и ресторантьорство. Тоест основоположника в... Точно така. Преди това той е бил преподавател в техникума по обществено хранене Варна и историята на моя баща е много интересна, може би ще е интересна за вас. Моето семейство, дядо ми и баба ми са били доста богати хора, обаче след 9 септември не им дават, т.е. експроприират всичко, взимат всичко, да. На баща ми не му дават да следва. И имал затруднение и той отива като докер на пристанището. Обаче за да спечелва пари, започва да работи като общ работник в стола на Винс. Там се запознава с един професор, който е професор Ганев. Професор Ганев получава награда от английската кралица за извънредно надарена личност и с тази награда обикаля... Това какво трябва да значи по-точно? Английската кралица... Самата награда какво представлява? Тя е парична награда, която дава право на една сума и професор Ганев с тази сума обикаля света. Стабилна сума да е била, значи. Пътувал е доста, обаче още по-интересното е, че всички тези негови впечатления са били вплетени в неговите лекции. Той никога не е говорил по учебника тази точка. Той само е разказвал как е бил самолета, как е била стюардесата, какво е поднесла, какъв е бил климата, как реката е минавала и всичко е страхотно интересно
и се сприятеляват с баща ми и по този начин той помага баща ми, там му позволяват да запише като студент. И той го взима като личен асистент и баща ми отначало, освен като асистент, носи и картите по география и така нататък. Което е най-интересно, професора като се застане с гърба към картите, без да се обръща назад, когато говорим за реката Нил и посочва реката Нил. Знае къде е без да погледне. Абсолютно. И целите студентски зали са били препълнени с хора, с студенти. Тогава е имало възможност не само студенти да влизат, ами и от други групи, защото винаги е било изключително интересно. И така баща ми покрай тази си работа в този стол се влюбва в кулинарията. След като завършва висше образование, аз се връщам малко назад, може би то е интересно. То е ретроспекция, за да разберем наистина корените на... Точно така. И баща ми като се връща, като завършва, започва като готвач, въпреки че е изкарал висше образование, защото днеска много хора мислят, че като си завършил висшист, кулинарната професия е за малко по-неквалифицирани хора, т.е. не за висшисти. Докато по-нататък ще ви разкажа, че навън кулинарната професия, повечето менеджери в света са минали през кулинарията. И след това той заминава за София и изкарва един курс за готвачи. И работи тук-таме и се открива една възможност да стане преподавател в техникума по обществено хранене и през зимното време преподава и лятно време работи като главен готвач в ресторанти. То може би всеки един преподавател по кулинария е започнал така. Да, и аз съм се родил 58 година и съм проходил в комплекс Златни пясъци. Общо взето, тогава са започнали бурното развитие на туризма и покрай моя баща имах възможност да контактувам с всички личности, които описват цялото развитие на туризма в България. Било председатели на комитета на туризъм, било преподаватели, били менеджери. На времето имаше два института по туризъм и метет. Единият беше в Бургас, другия беше във Варна. Тоест можем да кажем, че от още ранна детска възраст си закърмен с туризъм. Закърмен не знам, обаче съм бил свидетел, съм бил потопен в тази среда. И то в бурните години, когато те първа се развиваше и разрастваше. И имаше невероятни личности и някои хора може би говорят за Балкан турист с насмешка. Насмешка, но аз трябва да кажа, че тая организация, тая структура, която е имало, днес я няма. Не, че съм любител на архаичните филми, но наистина имаше организация, концепция и стратегия. Имаше си и стандарт, по който стандарт се това работеше. Това е второто нещо, което... Сега този стандарт до някъде ограничаваше, защото примерно в рецептурника ти можеш да работиш само по този рецептурник и лично творчество само вкъщи. Сега тя е много по-дълга цялата история, защо е било така. Обаче всичко беше организирано с концепция, с визия, курортите да работят с много по-дълъг сезон, кадрите се занимаваха зимно време, водиха се обучения, курсове, така наречените пуцове и така нататък. И аз съм свидетел с всичко това, но мен ме влечеше, баща ми рисуваше страхотно и аз рисувам страхотно и записах архитектура средното ми образование. Т.е. не сте... тук извинявай, че те прекъсвам. Тоест не си започнал още от средното да се занимаваш с това? Не. Аз исках да се развивам в архитектурата. И даже с мои съученици участвахме в конкурси, печелихме награди и бях влюбен в архитектурата, обаче се случи така, че така ми бяха объркали дипломата. И как точно бъркали? Не точно бяха нанесли оценки, нямаше време да подавам документи в София, в архитектура ВИАС, там да се явявам на изпити и набързо подадах в Винса Варна. С объркани документи? Не, те ги оправиха документите, обаче тогава комуникациите не бяха толкова бързи. Изтървал си сроковете. Точно така. Да. И бях на ръба на сроковете и тогава кандидатствах в Винса
и започнах търговия със специалност икономика и организация на общественото хранене. Тоест имаше подотдели. Да, две направления. Тоест. Точно така. И там ми преподаваше един от асистентите на баща ми. И когато започнах студентството си, зимно време по препоръка на баща ми, даже мога да кажа с леко настояване, както вика. Побутване, хайде така да кажа, побутване. Зимата карам курс за готвач и лятото работя за готвач. След това карам за барман, работя като барман. Тоест, твоята нагласа беше да се занимаваш с нещо различно от това, което баща ти е правил. Отначало така беше. Отначало да, но някак си обаче в един момент, като се потопих в цялата среда и като... той е като в любовта. Ако един човек, колкото и да го обичаш, дълго време, като не го виждаш и пренасочваш. Пренасочва, да. Така че човек трябва да има алтернативи. Не е за препоръчване съвсем, но... така че полека-лека почвайки да работиш, т.е. да навлизаш в средата, както казват, апетита идва с яденето. А какво представляват точно тези курсове? Защото ние тук, както аз, както и учениците зад камерата, ние в момента си учим, нали, преподаваме, учим и така нататък в продължение на няколко години, а тези курсове са може би за 6 месеца или за една година? 6 месеца. Как успява цялото това знание и умения да се компресира в тези 6 месеци, тези 4-5 години, които те учат? Значи, то се правеше на модули тогава. Значи ти учиш за помощник готвач, след това надграждаш, работиш и главен след това готвач. се явяваш на следващия. Сега, както искаме да направим в секторния съвет към Министерство на образованието, ние искаме дипломата главен готвач да можеш да я защитиш като бакалавър, след като си работил 2-3 години в практиката. И това е изключително важно. Защото тогава разбираш, навлизаш в същността и не ти се струва... Тогава ти е интересно, защото виждаш нуждата и знаеш защо го учиш. Защото само от учебната скамейка, без да влизаш в практиката... те трябва да са в симбиоза. За мен винаги теорията и практиката са били като двата крака на човек. Значи само с един крак не можеш да вървиш напред. За съжаление в България все повече и повече се среща или хора, които се занимават само с теория, или хора, които се занимават само с практика. Тези хора, които се занимават само с теория, ми бяга проблемите на днешния ден, а тези, които са само в практиката, им липсва, имат много опит, но много често им липсва педагогическия подход. Как да умеят хората, как да привлекат вниманието, как да поднесат материала. Самата методика на обучението. Точно така. Не само това, дори бих казал владението на терминологията. Аз по-късно ще ви кажа защо записах и аспирантура. Разкажи ми малко повече за твоя опит, т.е. твоя стаж и от това обучение, което си минал, което те е изпратил баща ти. Аз курсовете ги карах зимата, той още през студентството. Нали? Те бяха колеги на баща ми и значи барманство карах при Иван Томов, един от доените на барманство в Гранд Хотел Варна. Той е основател въобще на модерната школа в българското барманство. Те бяха пътували по корабите и тогава бяха видяли много нови неща. Един от големите проблеми тогава при социализма беше липсата на много продукти. Тоест продукти бяха предимно качествени, бяха вкусни, но асортимента в носа нямаше този голям внос. И по-късно, когато отидах да уча в Швейцария, беше ми изключително трудно, защото за мен беше шок. После, ако ви е интерес, ще ви разкажа как минават изпитите. Естествено, ще ви разкажеш абсолютно всичко. Така че в България първата година мисля, че беше за сервитьор. Лятото работих, едно време имаше почивния дом на ЦК, сега е Слънчев ден. Там работих лятото сервитьор. Следващата година надграждах над сервиза, работих карах курс за бармани, работих в Гранд Хотел
Варна, лятото като барман. След това изкарах курса за готвач, помощник готвач, разбира се. След това работих в Астория и така, докато завърша университета. Последната година, мога да ви разкажа много интересна случка, последната година прекъснах следването си и заминах за Германия. Така. Ами не, тя е интересна историята, защото аз имах една учителка по немски, която ме стресираше много. Нещо не харесвах и докато се надигна, казва, че не съм внимавал и ми пише двойка и така намразих немски език. Обаче аз бях голям приятел с студентите на баща ми и те там в имитето знаеха по 3-4 езика. Тогава се учиха два западни и един източен. Да. Това беше задължително. Нямаше човек на рецепцията, който да не владее поне 3 езика. Естествено, не като писател, но да може да комуницира и да може да си върши работа. И няма да забравя, с негови студенти отиваме на една дискотека, запознах с една германка, беше страхотна. Обаче аз имах много ограничен речник, баща ми е преподавател, майка ми е счетоводителка и цяла вечер е писна. Дори едно момче отвлече. Тогава се ядосах. По някой път такива ситуации могат да те мотивират да вършиш чудеса. И тогава, понеже лятото работих като барман на Златни пясъци, прекъснах студентството, бях завършил семестриално и заминах за ГДР. И в ГДР работих като готвач и като сервитьор в една дискотека и ходих на училище по немски в Беролина. Тогава имаше едно училище. То се оказа, че това е училище за деца на дипломати. Обаче моите родители не са дипломати. И една позната наша, почти ме осинови, ми даде документ там и така можех да посещавам това училище. И там имаше също много интересни преживявания. Но всичко това, тези пътувания ти отварят мирогледа и тези контакти с различни хора от различни страни, на различна възраст, изключително много те обогатяват и ти дават така, оформят и житейската философия. Накрая все пак успя да завършиш, нали? Предполагам. Кое е влиза? Нали, да, защото каза, че си прекъснал. Аз се върнах, останаха ми само държавните изпити. Т.е. не си прекъснал изцяло образованието? Аз семестриално бях завършил. И остана дипломната работа и завърших. И вече като завърших, започнах пак като сервитьор, като ОТЗ. След това бях управител на дискотеката на Астория. Тогава беше една от най-добрите дискотеки на Балканите. Имаше опашки, за да може се вреди човек да влезе. Беше с италианско оборудване, страхотен саунд. И елита въобще по морето. Всичко живо там. Да. Другото нещо, което е, поне в Златни пясъци имаше 2 ресторанта, 2 комплекса, които се конкурираха много и бяха така с най-добро качество на сервис. Това бяха Астория, където работих, и другото беше Амбасадор. Гостите, които идваха, качество на гостите е несравнимо с това, което е сега. На много по-високо ниво. Значи, когато застанеш с много по-големи изисквания или... Не, стандарт на живот, който водя, т.е. социалното положение. Точно така. И примерно много интересно беше, може би и за ваше интересно, от 6 часа, значи на времето да влезе гост в тези ресторанти, без да бъде посрещнат, е невъзможно. Редът се на опашка, обаче когато масата е почистена, заредена, готова, тогава ОТЗ-то придружава гостите до местото и ги настанява. Всичко по етикет. Абсолютно. Ти си работил там сервитьор или? Първо почнах сервитьор, след това работих ОТЗ, след това работих сладкар, след това станах управител на дискотеката. Към ресторант. Да, към Астория. Да. И почнах да говоря за гостите само по парфюмите, по накитите,
аз такива гости почти не съм виждал. Но това са тукашни наши хора, т.е. българи или чужденци? Не, чужденци. Идваха такова ниво гости чужденци. Другото, което забравих да ви кажа, че още като бях ученик в строителния техникум, тогава баща ми откриха първата дегустационна в България. Тогава те я направиха с казваш се Грозев, който беше заместник-председател на Комитета по туризъм. Това беше невероятно атрактивно заведение. Това е в изба Димят, където сега е хотел Димят. Отзади има една стара изба и е много интересно. Долу има винарна изба, стара, където тече една река. Река поток. Да, поточи. Но обаче това нещо поддържа температурата, влажността, правиха страхотни вина. А се е оказало пък преди години, че дядо ми е бил акционер в кооперацията. След това те я приватизират. И тогава направиха това заведение. Все още днес не съм виждал такава атракция, каквато беше. Оркестъра, ще се смеете, обаче беше от служители на пощата. Той беше любителски, главният счетоводител, технически инженера, свираха на китара, барамани и беше много интересно, че главният инженер свирише на акордеон. Обаче акордеона беше го включил в една прахосмукачка. И не го отваряше, ами така и германците учени не могаха като Йоника свириш. Как свири този акордеон? Да, беше невероятно. Инженерна мисъл е вкарал. Точно така. Цялото мероприятие тогава струваше $30. $30 на времето. Добри пари е било. Да. Значи една заплата, ако е била 180 лева, долара струваше по 3 лева, значи половин заплата. Тоест идваха платежеспособни гости и имаше страхотна атракция. Отначало се влизаше долу, разглеждаха избата, почувстваха атмосферата и след това имаше една зала. И в тази зала те получаваха, значи то беше коверт, за тази зала, за този престой получаваха 3 или 4 ракии вида да опитат, плюс 6-7 вина. Чисто дегустационно. Да, с мезета и аз помагах като дете още тогава. И имаше страхотна анимация. И няма да забравя студените скандинавци, след втората, третата ракия стават топли латиноамериканци. Такъв купон беше, танци, не им се тръгваше. И той с този оркестър, как да им се тръгва? Не, то всичко беше напасвано, беше страхотен продукт. И за съжаление това нещо отмря, но такава анимация, такова шоу и днес не съм виждал. И тогава идваха хора, примерно главният счетоводител, този, който е финансов директор на СААП. Нали сте чували тези самолети, които на Волво. И след това, когато работих в общината и с делегации съм пътувал в чужбина, много хора са казвали, аз като дете съм бил в България. Значи смятайте, може би... Са се хвалили с това нещо? Да, не, те споменават и казват, имам много добри спомени от моя престой като дете в България. Тоест а това са министри, представители на търговски камери, бизнесмени и така нататък. Тоест интересът към... Семействата на тези хора... Интересът към България е бил наистина... Да. И то благодарение на качеството на продуктите, които са точно произвели. Така. Имаше ред, имаше организация. Сега, нещата не казвам, че са били по-добре, но като качество на храна, сега има много повече възможности. Малко са несравними нещата. Но това като организация, като концепция, като визия... И функционално... Цялата държава работеше в една посока. Обучение на кадри, правене на заведения, правене на проекти, а не хаос, този най-различни спонтанни идеи, които много често не кореспондират една с друга. Освен, че са обучавали кадри, пък са им намирали и работа. Другото, което зимно време, значи за сервитьори, за бармани, които не работят, имаш така наречените ПУЦове, професионални учебни центрове. Значи
хем водят някакво обучение, учат езици, професионална подготовка и някои по-ниските кадри шиеха разни кукли, нещо занимаваха, но бяха целогодишно ангажирани. Ангажирани, да. И сезона мога да кажа, че беше много по-дълъг, отколкото... Не, сега 3 месеца, примерно, на морето. А тогава беше 4 или беше по-дълъг. Пак казвам, всяко нещо си има положителни и отрицателни страни, но ние вместо да запазим това, което е било добро, ние някак си всичко го разпуснахме и почнахме отново на нула. А след Астория? Така, къде се след Астория отидах в снабдяването. И в снабдяването на Балкан Турист. Отговаряхме за Камчия, Варна, Дружба и Златни пясъци. И аз това било нещо огромно. През млечни продукти, през меса, различните степени. След това заминах малко за чужбина, върнах се и работих на рецепция. Работих в първия хотел, който въобще е имало на Свети Константин и Лена. Тогава се казваше Дружба. Роза. Хотел Роза, един дървен хотел, който някой го смътните години го запали и изгоря. Но имаше страхотни гости. И 2 години работех с снабдяването и след това станах технолог. Имаше тогава комплексът Златни пясъци беше разпределен на Т5, т.е. на 4-5 отделни фирми. Като малък кръг, да кажем. Малки фирми. Малки фирми от общото. Да, значи като един холдинг, който има 4-5 дъщерни фирми, да. Точно така. И аз бях технолог, заедно с Нено Йовчев. Ако видите рецептурниците, така, той е един от първите хора, един от най-добрите браншовици. А би ли обяснил какво представлява това технолог? Да си технолог на един комплекс? Технолог, това означава да контролираш качеството на храната. Тоест като вътрешен контрол, като аудитинг, дали се спазват хигиените изисквания, дали се спазват нормативите, облекло, всичко. Целият процес на производство на ястия. Процес на производство и обслужване. Тоест туристическия продукт. Uh-huh. И 89-та Интернационал почна, тогава са точно тези години, края на една епоха и началото на следващата, да. И тогава започнах и аспирантура. Т.е. докторска работа. Обаче, защо я започнах? Защото усещах, че езика ми загробява. Тоест, ежедневието ти вкарва в тебе един речник и имах вътрешна потребност. И започнах аспирантура, защитих кандидатски минимум и през това време се появи една възможност да завърша хотелиерство в Швейцария. Благодарение на докторантурата? Или? Не. Тогава имаше някаква идея да се възпитат менеджери с западно образование. И тогава спечелих този конкурс и прекъснах аспирантурата и заминах за Швейцария. Стрес голям. Предполагам. Да. Никога не съм бил на Запад. И моето първо излизане беше така. И то в една от структурираните и развити страни. Ред голям. Беше ми много трудно. Честно казано съм ги споменавал на доста роднини, защото там дисциплината е жестока. Педантична и жестока. Обаче научих толкова много и от тогава знам, че комфорта не ражда резултати. Трябва ти е гадно. Да. Не, има гадно да те малтретират и има гадно да има дисциплина. Тоест, това, което го правиш, тези изисквания, просто затова швейцарското образование се едно завършваш Харвард в икономика. Дай някакви примери. Какво имаш пред под това страшна дисциплина? Как да си облечен? Папионката ти как ще бъде?
как ще бъдеш парфюмиран, как ще бъдеш постриган. Първо почваме от това. В колко часа идваш. Всичко е направено с чеклисти. Тоест, ти си знаеш от първия до последния момент какво трябва да правиш. И всичко това нещо се контролира. Аз тогава, даже когато учихме по технология на кулинарната продукция, за първи път видях как ме проверяват кошчето с отпадъци. Чак и фирата, която си Да, те така те възпитават. Защото ако белиш картофите на тази дебелина, не на тази, като обелиш 1000 картофа, 1 килограм картофи ти отиват в кошчето. Кофта. Да. И аз много често им се карам на учениците, когато хвърлят доста от продукти. Точно така. Аз на времето тези неща не ги осъзнавах точно. Тоест, като всеки млад човек, исках малко повече свобода, обаче там свикнах на дисциплина и отговорност. Имаш ли някакви санкции, ако нещо... Значи, ако не можеш да минеш изпит, те връщат. Край. Значи, тук в България сега се плащат и аз не знам някой да си е платил и да не е завършил. Там няма значение колко си платил, ако нямаш знание. Ако не ставаш, не ставаш. Да, или на практика, ако не се справяш, заминаваш. После за практиката мога да ви разкажа много интересни неща. Значи в Швейцария имаше на времето, защото те са минат сега класациите, 3 от най-добрите колежи. Един е в Лозана, който все още поддържа световно реноме. Той е за големи хотелски вериги и мащабни заведения. Другите 2 бяха в Цюрих и Люцерн, които се занимаваха с малки и средни хотели и обекти. Знаете ли каква е разлика? Каква? Не знам. Методиката на образование в Лозана е, че ти си тясно специализиран в дадено направление, докато в малкия ресторант ти си всичко. Трябва да разбираш. Дето старшината, както казаха, ти майка, ти баща. Ти оттам идва и джендърската философия още. Се шегувахме, че от България започва. В малкия ресторант ти трябва да пазаруваш, да строиш, да правиш концепция, да пазаруваш, да правиш менюта, да събираш персонал, да готвиш, да сервираш, всичко, да обучаваш. Маркетинг, всичко трябва да го можеш. И работата е доста тежка. Отстрани, който гледа, много лесно така се вадят парите, но трябва изключително много познание. Започвайки от технология, от икономика и така нататък. И... Самата професия, самите професии в сферата на туризма са много комплексни. Трябва да имаш наистина знания в много направления, за да можеш да извършиш един технологичен процес. Сега, примерно, вие ще видите, моят съвет или моят опит показва, от една страна не е хубаво да задържите много дълго на една позиция. От друга страна, обаче трябва да вървите в едно направление. Почнете ли в нещо да се развивате, трябва да минавате нива и да надграждате с търпение. А не да завършиш университета, отиваш, ставаш директор. И ти не знаеш отдолу какво се случва. И едно от най-сложните неща е кулинарията. Защото тя е производство, тя е изкуство, тя е бизнес. Производството в една фабрика, взимаш една фабрика, той щампова там нещо, правят и то си върви. Масовото производство. А тук без ръце, без занаят не става. Днес едни от най-търсените професии, аз имам 2 деца в момента, едното живее в Щатите, едното и те са вече големи мъже, другия ми син живее в Канада. И виждам как много бързо живота стана много динамичен. И когато минеш от едно ниво на друго, ти си много по-уверен и много по-компетентен. Тук като че ли се наруши кариерното развитие. Едно от предимствата при социализма беше, че не можеш да станеш технолог, ако не си бил
примерно готвачи. Тоест тук в момента се прескачат нива, хаос, горе-долу. Да, и тая липса на кадри, къде те вземат, какво те вземат. Другия голям проблем е липсата на верификация. Никой не ти иска диплома, защото няма кадри. А навън, после ще ви разказвам толкова много за организацията Швейцария, ако ме интересува. И пътя, по който трябва да вървим. Защото като дигнеш ръце, примерно ако водата ти влиза в къщи и ти се качиш на покрива, какво стане? Всичко отива. А пък колкото и да ти идва водата, ти трябва да се мъчиш, да затвориш врати, да прибереш някаква покъща, да спасиш нещо. Да спасиш възможно. И това, което днес говоря с менеджерите, всеки се оплаква, кадрите са несериозни, кадрите бягат, не им се работи и така нататък. И викам, вие какво правите? Освен да се оплакват и нещо, правите? Тоест то трябва да дойде от някъде, за да се започне. Може би ставам банален с този израз, но за мен това е много важно, само да го споделя с младите хора. Първият път, още и първите лекции, питам студентите, какво ще се случи, ако в една вряща бака или тенчера пуснем бучка лед. Я кажете отзад. Какво ще се случи? Така. Какво ще стане, ако една вряща капка и пуснем върху такава кълъп с лед? Така. Какъв е извода обаче? До тук е ясно. По-нататък, какъв е извода? Извода е, и моите студенти така мълчат и дигат ръце. Извода е следния. Няма значение дали си бучка лед или капка, вряща капка. Въпросът е къде попадаш. Ако не можеш да създадеш среда, ти се претапиш. И много от моите инициативи съм се стопявал като бучка лед, защото ми е липсвала средата, за да може да ги реализира. Тоест трябва, колкото и да си добър и професионалист, няма значение. Средата, в която попадаш е от значение също. Много. Значи, ако видите, така моя съвет е, ако видите, че не може да се развивате и не е вашата среда, сменете. Ами да, наистина средата е определяща в... Защо казвам това нещо? Защото когато отидете на работа и хората, с които работите, мъчете се да създадете среда. После, ако станете менеджери, ако ръководите нещо, ще видите, че парите не са най-важното нещо. Парите отиват на 4-5 място. Аз винаги, между другото, по това отношение винаги съм казвал на учениците, че когато искат поле за изява да се развиват в дадена професия, не да търсят каква финансова подкрепа ще получат за работата си, ами по-скоро да намерят място, където ще им помогне да израснат в самото. Според мен първото нещо е, че трябва да имате някаква стратегия. Както и много често съм писал, липсата на концепция за развитие на българския туризъм води до този хаос. Трябва да имате една стратегия. Аз, където съм работил, всичко е било част от една мозайка. По една, по две, по 3 години. Но всичко е било част от една мозайка, която ти дава възможност да надграждаш и да разбираш процесите. Така че, може, от друга страна пък, ако сте завършили някъде, имате страхотни умения, аз другия пример, който давам е Стоичков. Стоичков, ако беше останал в септември, никога нямаше да е тая звезда, каквато беше в Барселона. Един и същ човек, но просто поставен в различна среда. Обаче тая среда не е просто тая среда, тя му влияе организация, финансово обезпечаване, организация на работното място, т.е. тренировки, режим. На Стоичков най-големият му проблем беше режима. И буйният му характер, обаче пък той му даде възможност да проби. Така че, ако видите, че просто тъпчете на едно място и не ви удовлетворява, трябва да намерите тази среда, която ще ви помогне да се развиете.
И за мен лично в началния етап парите не са били приоритет. Било е с кого ще работя, какво ще науча и какви възможности ще имам за развитие. Той и аз преди, когато врях и кипях в кулинарните среди, винаги съм започвал някъде да работя в даден ресторант, съм се задържал не повече от 6 месеца, да кажем, защото съм решил да работя там, понеже съм видял, че нещо ново мога да науча и когато го усъвършенствам, вече съм предприел взел решение да се развивам на друго място, нали, където да взема някакви знания и умения. Сега, понеже аз гледам от двете страни, бил съм и работник, бил съм и работодател. Така че в България има много неизчистени взаимоотношения между служители и менеджери и собственици. Аз мисля, че през последните години някак си структурата на семейството, не говоря за отделни семейства, но като цяло се разпадна. Защото родителите трябва да работят, жената трябва да работи, няма време, живота стана труден, трябва да се печелят пари, за да може по някакъв начин да съществуваш. Виждате всичко, образование, дрехи, абсолютно всичко струва пари. И в децата, това, което забелязвам, рухна респекта от родителите. Защото те много често ги няма, някакъв път баба ги гледа. Да. След това нещо се предава липса на респект към преподавателите. След това нещо се пренася липса към респект към работното място и дисциплината там. Защото много хора си мислят, че това е много важно за младите хора, че всичко им се дължи и веднага отиват за някакви пари, а те никога не се замислят как се изкарват тези пари. Верно, че има некоректни работодатели, има некоректни служители, нали, работници, но липсва този диалог, за да бъдат изчистени нещата. Аз винаги, когато при мен са работили служители, съм казвал така: ако решиш, че трябва да си тръгнеш, информирай ме предварително, за да мога да си намеря подходящ човек. И вижте, ако работите в един малък ресторант, където има 4 готвачи и да кажем 3-4 сервитьори, и когато, да кажем, зимно време няма много работа, те си стоят на топло и в един момент идва пролетта, пуква пролетта и те пукват. Цяла зима си ги издържал и в един момент те те напускат и когато не са изчистени взаимоотношенията, ти може би ще затвориш. Защото ако съм един голям комплекс с 40 готвачи, един или двама, че си заминали, не е проблем. Обаче, когато си в ограничен кръг в един малък ресторант, ти става все по-трудно и по-трудно. То дали това е в основата на проблема, че трудно се намират кадри, защото е това спонтанното тръгване? Проблема е много комплексен. От една страна, младите хора малко се разгвезиха, защото чрез тези технологии, тази информация, да, то е интересно, но някак си този труд, който е с ръце за наичеството, и това не е само в България. С моите деца говорят в Щатите, в Канада, това са абсолютно същите проблеми. Но, примерно, ако имате един такъв занаят и ще видите, че те ще станат най-скъпо платените професии. Беше период, когато IT специалисти и това печелиха много, сега пазара се наводнява и все повече и повече. Пренаситене и сега се търсят повече професии, занаятчийските професии са по-високо сплатени. Няма. Но няма пък специалисти в точно така. Тези среди. И според мен едно от задълженията на училищата е освен да предава знание, а и да ги възпитава хората, тези млади хора в професионално отношение. Т.е. те да знаят, че утре от други ден, когато станат собственици и почнат да дават пари от джоба си, ще видят колко е трудно и когато насреща си срещат безотговорни хора, много трудно можеш да си развиваш бизнес. И обратно,
има самонадеяни работодатели, което те отиват на практика, фърлят ги там, без никаква концепция. Значи навън такова нещо няма. Където практикувам, знай се откъде ще мина, от колко часа, кой ме наблюдава и какво ще свърши. И на практика никога не отивам, просто е така на практика. Аз имам задание. Трябва да направя това, трябва да направя това. И тези задания ги знае моя работодател, където ще практикувам. То е мека форма на дуалното обучение. И така че много е важно да си говорим за, освен знанията, много е важно морала и отношението да се възпитават в младите хора. Защото преди връзката, примерно в моето семейство, моите приятели, няма разлика между деца, бебета, възрастни хора, всички сме на масата. Има семейство, аз не знам, при вас случва ли се, децата там, ние тук. В моето семейство никога не е било така. Всички сме на масата. Въобще за секс ли ще говорим, за работа ли ще говорим, какво ще говорим? Всички са на едно. Всички. Аз даже няма да забравя, едни студенти идват, защото баща ми много обичаха студентите, идват на 2 февруари и го честитат там празника. Така се шегуваха и по едно време аз излизам под масата и аз честитявах, вика, ти къде бе? И така. И да продължа с образованието в Швейцария. Значи без строг режим, без отговорност няма как да се постигнат успехи. И да отидете да играете в Барселона, значи не си мислете, че Барселона взимат милиони и просто така си лежат. Имаш права, имаш задължение, имаш свободно време. И аз винаги съм различавал разликата, когато работим заедно и когато сме свободно време. Значи никога не съм се правил или на директор, или винаги комуникацията е била. Но когато работиш, трябва да има респект към човека, който отговаря. Даже един случай, една интересна случка ще ви разправим. Една моя служителка идва и вика: господин Каракашев, вие не ме обичате. Е така от нищото. Моля? Да, от нищото. Да, ама разплакана идва. Викам, как да ме обича? Не мога да разбера какво става. Вие, той е така, той е така. Значи при нас, българите, всичко се взема много емоционално, много лично. Към теб има специално отношение или този го мразя. Ние не можем да различим професионалното отношение и личното отношение. Да, много е тънка границата между двете и много често се прескача. Значи навън тази граница е много ярка. И аз сега се чудя как да изляза от положение и по едно време викам, случайно да попитам да имате, т.е. да попитам случайно да имате трудов договор. Тя вика, да. Викам, може ли да го нанесете? Носи тя трудовия договор. Викам, хайде сега да видим къде пише тук клауза, че трябва да го обичам. Викам. Няма такава клауза. Така че аз мисля, че в момента проблемите са от едната и от другата страна. Много се смесват личните отношения, липсва професионалната етика и професионалната отговорност. Така че за мен е много важно младите хора да могат да разберат това нещо. И това ще ви помогне по някой път повече, отколкото дори знанието. Защото когато си коректен, когато имаш отношение. Другото, което е за нашата професия, малко лирическо отклонение, но изключително важно е да обичаш хората. Все едно твоята приятелка или приятел. И ще ви дам един пример. Имах едни съседи, родителите на съпругата ми нещо са скарали и не си говорех. И аз, когато се ожених, станах техен съсед. И те отначало към мене отнасяха се по същия начин. Не ме поздравяваха, не говорят. Обаче аз всяка сутрин, добро утро, добър ден, вечер, непрекъснато. След една година почнаха да се стопяват ледовете. Значи трябва търпение. Сега вече сме първи приятели. Нещо да ми помогнат, аз да им помогна и така нататък. Така че дори някой да ме настъпи, не съм мъчете веднага да го отблъсна. Дайте му шанс и като преподавател и въобще във всичко
трябва много търпение и последователност. Ние искаме нещо да започнем днеска и да свърши вчера, ако може. Да. Да видим резултата. Няма как да се случи. Да. И да се върна на обучението в Швейцария, за да продължим по темата. Значи там имаше колежа, освен сградата, където се водят учебните занятия, там има и специални кухни да се водят. И голямото предимство е там сериозната индустрия. Тоест, индустрията подпомага изключително много училищата. Било то с продукти, дали с машини. Още 90-та година една от първите индукционни печки, една френска фирма я беше направила и имахме в университета. Тоест чисто като благодетели, да, безвъзмездно. Да, те са като настойници. А после тази индустрия по някакъв начин очаква ли... Естествено. Не го прави нати дай ми, но значи ти ако не си отгледаш хора в бранша, тях не ги интересува дали при тях ще отидеш. Важното е да се отглеждат хора и да знаят и да могат. Това, което ние искаме да правим. Тоест системата е била, че спонсорират учебното заведение. Значи всеки дава своя дан. Значи той е като такъв професионален дълг. Примерно ти живееш в едно село и отглеждаш пипер. Мащабно. И какво ще стане на пролет, есента, когато трябва да береш пипер? Трябва ти хора. И ти трябва да се грижиш за тези хора, да бъдат що годе доволни, за да имаш хора, с които да работиш. Да. Значи аз за да продавам тези машини, трябва на някой да ги купи, да ги ползва. А кой ще ги ползва? Те трябва да има които, да. Значи ако днеска не ги обучим, утре няма да има никой. И зато е много важна наследствеността и предаване на щафетата. И това, което ви казвам за тая връзка между поколенията. И знаете ли кога човек остарява? Може ли да предположите? Не е като излезе в пенсия. Когато спре да чете и да се интересува. Значи, когато спреш да четеш, аз ако съм спрял да чета и да се информирам, няма да има какво да си говорим. Аз изтървам вашия език, аз изтървам какво се случва в YouTube, аз не съм up-to-date с новите технологии. Да. И тогава едините живеят в един свят, другите живеят в друг свят. Извинявам се, че прекъсвам една много хубава приказка на дядо ми, човек се учи докато е жив. Точно така. И другото, което е, че човек се учи най-много от човек. И туризма е една страхотна професия, обаче има хора, които отиват някъде и критикуват. Примерно отива в някакво мюсюлманско семейство и вижда тези обичаи. И почва, той не е така, що е така, що го прави? И тези хора не искат да вникнат в същността, в традицията, а това нещо те обогатява. И ще ви дам един пример. Да, той се разраства. Не, той критикува, той не вниква в хората, в обичаите. Това е богатството. За да видиш мюсюлмани, евреи, скандинавци, балканци, ние живеем по различен начин. И красотата е цялата палитра. България, примерно, особено Пловдив, там живеят всички нации. Арменци. То е през хилядолетната история на Пловдив, колко население е минало там, колко народи. Както дори с турците, аз имам толкова с приятели и така се уважаваме, изведнъж тази политика просто разединява. Да, това малко вече се отклоняваме. И затова мисълта ми е, че трябва да вникваме в потребности на нашите клиенти, в различни от нас. Това е много важно, за нашата професия е много важно. Това нещо. Да четем и да разбираме хората какво желаят, за да може да произвеждаме продукта вече качествено. Да, и за да бъдем актуални, защото примерно една култура, било в Египет, било в Израел или където ще,
това ти допринася страшно много ти да промениш своя възглед и своя мироглед. И ще ви дам един пример. Баща ми беше в Москва и Ленинград като консултант. И се сприятелява с един професор. И професорът беше с гола глава. И ще ви кажа защо е важно тази малка забележка. И идва на гости. И баща ми къде да го посрещне? Гранд Хотел Варна. Сядаме на една маса, всички го познават и руснаците, както винаги, държат тост. Тоста обръща чашката на екс и я слага на главата. Вие какво ще кажете? Професор в кавички простак, нали? Невъзпитан човек. И вижте какво, когато човек не знае и не е вникнал и няма търпение да вникне, защо някой прави това. А цялата история е следната. На времето Петър I, Петър the Great, както му казват, не е могъл да понася някой, който не може да пие. Не можеш да пиеш от там боляри, такива. Не съм го чувал като... Те не са боляри, ами мужици, да кажем. Хората около него. И понеже на времето е нямало стъклени чаши, а те са били стакани, дървени. Да. И той казва на екс и за докаже, че всички са изпили и го обръщат на главата. Ако протече капка... Значи... Да. И вижте колко е интересна историята. Останало е като традиция някаква. Да. Обаче ти ако не знаеш, така със всеки народ или пък дори някаква общност или някакво семейство, си има една специфика. Ще каже този професор пък в крайна сметка какви глупости върши. Точно така. И ако вие нямате търпението да вникнете в нещата, за вас това излиза един простак. Значи, ако направите някаква глупост, казвате, то това е традиция в моите семейство. Точно така. Не, много е важно да намерите правилната обосновка. Значи, аз винаги съм ценял студенти, хора, с които съм работил, за да излязат. Още един пример. В Астория, в ресторанта сервираме и единият сервитьор ще сервира от плато, но няма щипка. Викам, къде ти е щипката? Спокойно, шефе. И направи един кръг, така се завъртя и след малко това, което беше от платото върху чинията. Викам, какво направи? Руска щипка, бе, шефе. Той с ръката му направи. Измъкнал се от ситуацията. Точно така. Аз дори по време на практика, примерно, когато приготвят нещо, обаче нещо се обърка, нещо не стане както трябва или пък учениците сами си намерят грешките, казвам, няма да казвате, че е грешка. Така е трябвало да стане. Казвате, това е рецептата, така е трябвало. Или другото, което исках да видя, ако го направя така, какво ще се получи. За да мога другия път да знам да го направя по друг начин. Така че ако няма грешка, ето Елон Мъск колко ракети колко изгърмя. Няма как. И да се върнем в практиката, значи ние учихме в колежа и имахме ресторант, ходихме... ресторант към самия колеж или... Да, и един път самия колеж и отделно имахме практика в работещ ресторант. Този ресторант в колежа изхранваше студентите или пък външни хора? Външни. И ти си работиш с резервации, с страхотен сервис, с всичко. Тоест като действащ обикновен ресторант висока класа. И другото, което мен ме изпратиха на практика, 6 месеца бях в един ресторант, който се намира си едно до фестивалния комплекс. И аз нямах пари, 6 месеца карах на мляко, защото даваха безплатно мляко в залата и плодове. И аз отивах с $100 скрити в паста за зъби. На времето не можеше да изнасяш валута. Смятайте какви простоти е било. Той колко оригинално в паста за зъби. Разпечели. Ако те хванат, можеш да те вкарат директно в затвора. Да, за $100. И бях се разпределил към млякото едно сникерче 50 рапина, за да малко да подслаждам и така карах много дълго. И когато отивах на практика, викам, вече ще изкарам някой бакшиш, нещо ще има. Обаче те старите хиени, испанци, португалци, италианци, окупирали всичко отпред и мен ме бутнаха най-отзад. То кога сяда някой, кога не сяда. Викам, тук и ляв няма да мога да изкарам. Не. И почнах да наблюдавам аз
И при мен почнаха да сядат хора преди концерт и след концерт. Тоест, какво Значи, е специфичното? Значи, първо, аз съм израснал заедно с един музикант, ние сме много голем приятел, Ньоко Коларов. Брат му е последният ученик, той е диригент на Панчо Владигеров. Вечер сме били с Константин Илиев, с Васил Казанджиев, с Емилиан Станев тези вечери. И имам, аз самия говоря фалшиво, камо ли да пее, но обичам страшно много музика. Но покрай тях получих една култура, която ми помага много, общувайки с тия хора. И викам, тук единственият начин да изкарам някой бакшиш е... Да попееш. Не, ще ги изгоня още като си отворя устата. Викам, ако направя нещо интересно. И една вечер, втората или третата вечер, идва една жена, възрастна така, и питаме, къде? Тя вика, отивам на концерт. Викам, какъв концерт? Вика, Пендерецки. Пендерецки, това е един поляк, който е, ако го слушаш, ще си затвориш ушите. Модернист такъв, който не е мой. Обаче аз веднага викам, как съжалявам, че съм на работа, викам, мога да го слушам. А тя се очуди, че защото 90-та година източноевропейци нямаше. Как може един сервитьор, който е от източна Европа, да слуша такава музика? Тя се окукори. А пък аз знаех много за този композитор и като почнах, като се разговорихме, и накрая 50 франка. Значи швейцарец повече от 1 франк бакшиш да ти даде. Голяма работа. Викам, тук трябва нов маркетинг, нов подход. И какво направих? Отидах в фестивалния комплекс, защото нямаше тогава интернет. Отидах в фестивалния комплекс и изварих цялата програма. От тази маркетинг. Оттам отидах в библиотеката и се информирах за всички артисти, които ще гостуват и за всички произведения, които ще се свирят. И всичко знаех като критика. И почнаха при мене да правят резервации. Обаче аз, понеже имам 2 маси, мога да си говоря. Разправяме за Чайковски, за славянската душа, за това и бабите така гледат. Те просто не са контактували толкова много. Не са очаквали, че един сервитьор ще знае толкова много за култура. Културен шок. И почнаха да ми дават по 20 франка, по 10 франка. Почна да си варят добри пари. А отпред като работиш, повече от 1-2 франка, трябва да минеш 20-30 маси, остатък се запенва. Обаче... ти въпреки, че малък район си имал... 2 или 3. Обаче пък по този начин обръщаш повече внимание. Слушай сега, това е началото. И тези моите колеги почнаха викат, видяха, че почнах да взимам така добър бакшиш. Искаха да ме местят. Викам, не, аз съм ученик, аз съм студент, аз не трябва да работя много, аз трябва да правя бавно нещата, за да мога да ги правя както трябва. Така че викам, тук ми е добре. Измъкна се. Зато ви казвам, много е важно във всяка ситуация да имате обосновка. И един ден, ресторанта беше уникален. Тогава в България нямаше такова нещо. Значи, имаше една централна кухня и имаше като кухня майка, ама в самата сграда. И се захранваха 4-5 различни ресторанта. Единият, който беше за банкери, за обяд, нещо от хепи, ама много по-висока класа, за да можеш на обяд бързо да хапнеш. Имаше и готвени неща и така нататък. И в единия ъгъл имаше едно си паре, където беше винаги резервирано и само директори на банки сядаха там. И имаше 2 сервитьора, които сервират там. Постоянно. Те се знаеха, гостите знаеха си обичайки. И управител ми беше един индиец тогава. Един ден идва. То много международно се получава. От цял свят. Швейцария е така. И идва един ден и казва, трябва да обслужваш този район, където е VIP. Аз се разтреперах.
Защото знам, ако стане някой гав, ще ме изгонят от училище. Ами добре. И додаха 8 човека, мисля, че бяха една маса. Взимам поръчките, хората интелигентни, компетентни, всичко. Обаче сега викам, по едно време пиха някакво по-тежко бяло вино и след това искаха нещо по-леко. И аз сега викам, ще се направя на много компетентен. На разбирач. Да. И отидах, взех една бутилка шампанско. И разливам. И викам, знаете ли, що се разлива шампанско? Защото сухото шампанско, което е брут, то е кисело това. И въглеродният двуокис от балончета неутрализира рецепторите в устата. И той нещо го бях чел някъде и казах, сега ще да правя на многознайко, като тук пак ще играм на някой бъкшиш, обаче този, който беше шефа на масата, каза, вика той шампанско, кой го поръча? И викам, в нашото заведение така и така, правя съм много компетентен. Вика чудесно, компетентни сервитори, обаче вика, искам да попитам кой ще плаща. А пък едно шампанско 150 франка. Уха! Ще викам аз. Както ще да стопих ледовете, обаче немски някой знае ли? Значи има един лав Гензехаут. Значи кокошката или патицата, като те скубят, как и стават, или като ви е студено, кожата как става така. Така. И отзад ми тече, непрекъснато тук, как ще се оправя, нямам идея. Приключи всичко, пак голям бахшиш и ме извика този човек. Знаете ли, вика, кой съм аз? Не знам. Аз съм собственика, вика, на тая верига. А това смятай се едно Хилтън или нещо такова. Замръзнах. И вика, знаете ли... т.е. без да знаеш, си сервирал на шефа. Да. На големия шеф. Ма тя каква е историята? Тази баба първата, тя била акционерка и негова приятелка. И му казала, иди да видиш твоя ресторант, какъв екземпляр от Източна Европа има. То съвсем случайно, несъзнателно. Да, така се получи. И какво ти каза в крайна сметка? Тогава се запознахме, 2 пъти ма кани на конна езда там ходиха. И... вече приятелчета. Да, стана му интересно. Видя, не беше чувал за Източна Европа много. И му беше интересно. И той видя, че и аз се интересувам. И след Швейцария се връща в България или? Да. И бяха най-трудните години. Тогава 92-та, 3-та, мътни приватизации. Да. И беше за мен шок, когато се върнеш от там, на този ред, тая чистота, тая хигиена, тая педантичност, педантичност хубавия смисъл на думата, изведнъж тук мръсно, изпорубено, разграбено беше страхотен шок. А с какво се занимаваше, когато се завърна в България? Когато се завърнах в България, то беше интересно. Трябваше да почне работа на Златни пясъци, обаче директора го беше страх да не му взема мястото и не искаше да ме назначава, защото нямаше такива хора, които са завършили. Ти беше преквалифициран за там, така да кажем. Да, и отивах се карам с кмета, защото никой не иска. Значи аз имах договор с Макдоналдс да бъда един от първите, т.е. да вляза в ръководство за Източна Европа, департамента за Източна Европа, обаче имах договори с Златни пясъци. Т.е. да ръководиш франчайза в Източна Европа, така ли? Да, значи те искаха 5-6 човека от колежа, които са завършили, за да може да тренират и да развият дали експерти, дали директори и така нататък в Източна Европа. И търсиха хора, тогава нямаше хора, които са завършили от Източна Европа. Бяхме 2 българи и 1 унгарец. И бяхме много търсени. Обаче се върнах и чаках 5-6 месеца да се разберем. Тогава се скарахме с него, обаче пък след това станахме приятели големи. И отивах се карам с кмета и да кажа, че никой в този град няма кой да... Аз защото имам един такъв принцип. Като не мога да се разбера с мишките, отивам с котката. Нали, не вървя. Да, то по иерархията трябва да се тръгне нагоре.
не хоря по иерархията, но отивам най-отгоре. И кого нямам представя, отидах и той като чух какво съм, откъде идвам, кон съм правил, в общината нямаше хора, които да знаят чужди езици. Аз знам руски, английски, немски и нямаше такива хора и той вика, ела тук. Викам, аз не съм учил, зато и ще заминавам. И както ще да е там, ми бавиха документи, не можах да замина и започнах на граждански договор като шеф на канцеларията на кмета. Организирах всички събития, бизнес делегации, пътувах с камари търговски, с министри. Примерно това училище в Албена. Аз бях част от екипа, който го легализира. Имаше един морец, аз не знам дали ги знаеш в Албена. Да. Колежа, институт ли колеж? Точно така. Аз организирах първото посещение на министърката на външната търговия на Холандия, Иван Ван Рой. И с нея, като доди, аз бях в Холандия, като доди тук, открихме училището. И след това с търговското аташе и имаше трима или двама холандци, едно момиче беше, морец беше един, той се ожени за българка. Искахме да го легализираме, да му дадем статут и от Министерство на образованието. И там се бавиха нещата. Така че много такива неща, около 5-6 години ги върших. През това време и работих на граждански договор като консултант към Европейския институт по туризъм. Правихме концепция за развитие на Палма де Майорка, както ви казах, Корсика, Ланкастър, Рюген, Пере. И много интересно, може би ще ви е интересно, 1993 година пътуваме за Палма де Майорка и във вестника чета България е бъдеща Палма де Майорка на Балканите. А Палма де Майорка, там беше този ефтиния баламан туризъм, както му викат немците, пиандурския туризъм, млади хора, както е Слънчев бряг. Да. И те искаха да се откъснат от този си имидж. Обаче това не става изведнъж. И те започнаха, значи в Палма де Майорка има институт по туризъм, ползваха немски консултанти, ползваха и хора от източна Европа. Аз бях и още един унгарец май беше. След това запознахме и с общината, после те пък дойдоха във Варна, на гости на кмета организирах делегация да дойде и каквото ще ви кажа, ще ви се стори много странно. Гледат и викат, вие сте толкова напред туризма, че просто ви завиждам. Викам защо? Това е делегация от Палма де Майорка? Да, те са мои приятели, екипа, с които работиха. Двама преподаватели бяха в тяхния университет там. Т.е. там, където вече е развит туризмът и да ти казват, ама то тук по-добре. Да. Много странно. И аз случих, знаеш защо? Не знам поради каква причина. Не може да се сетих. Никога не бих предположил. Тук разрух. Вие вика имате невероятния шанс да не събаряте хотели, ами да почнете да изграждате, черпейки негативния опит от чужбина. Тоест Палма де Майорка тогава работеше, беше презастроена, беше ефтина дестинация, пиеха и искаха да си сменят имиджа. Най-трудно се сменя имидж. Примерно, ако ти тръгне имиджа на лека жена, дали е верно или не, иди разправи, или че си мръсник, или че това няма оттърване. И тези хора 10 години работиха и продължават се още да работят, той имидж да го сменят. И смятайте, ни пък папагалите с каква гордост приехме имиджа. Да, се гордеем, че ще бъдем това, от което те бягат. И за съжаление, нашия туризъм се разви без концепция. А какво значи да има концепция? Някой може ли да каже? И защо е важна концепцията? Ясен път на развитие. Концепцията е един проект за цялото развитие на туризма. И казваме така, има един маркетинг се прави. Кои са ни потенциалните пазари? Откъде, какво бихме могли? Второ, когато знаем това нещо, ние знаем какъв вид туризъм да развиваме. Дали нискобюджетен, високобюджетен, т.е. скъп туризъм. Примерно Швейцария развива скъпия туризъм, защото е малка страна. И те си казали, значи това е концентрират се върху преди 100 нещо, години. Да, 130 години.
но ще ви разказвам по-късно. Имам много истории, които да ви разказвам, но те, когато решават, че ще правят този туризъм, правят такова образование, правят такава инфраструктура, правят такава култура, правят такива магазини, правят такива забавления за този тип гост. Турция, примерно, е нещо различно. Там има и евтин туризъм, има и скъп туризъм. Обаче, на времето си спомням, един немски професор ми каза, запомни, никога, века, един професор с една камариерка няма да лежат на един плаж. Може да е дискриминация, но между нас си говорено, това е сегментиране на пазара, един таргет. Защото тази жена има едни потребности, този човек има други потребности. Т.е. набгажда се спрямо от търсенето. Точно така. И всичко това се регулира от държавата. А тук е пълен хаос. Образованието по един начин. Какви кадри трябват? Колко кадри трябват? Каква е инфраструктура? Колко да се строи? Примерно в Испания, в Палма, пък и в Корсика беше уникално. Много е красиво там. И много диво запазено. И изследват с всички ресурси. Един от ресурсите за развитието на туризъм. Значи вие ако правите един омлет, яйцата ви са един от ресурсите, нали? Ако имате 2 яйца или 3 яйца, ще направите една порция. Ако имате 50 яйца, може да правите друго. По същия начин кадрите са един от ресурсите. И когато не е разчетено колко обекта да правиш, с това какъв ти е потенциала, откъде ще го докараш, как ще го обучиш, всичко е рухва. То сега се пренаситихме с ресторанти, с хотели и нямаме кой да работи в тях. Точно така. Даже после, след тази среща мога да разкажа нещо много интересно, което казват на Запад, че всичко е конкуренция, пазара го регулира. Това въобще не е вярно. И тук, примерно, отваряш едно заведение, след няколко дена до тебе могат да отворят 3 или 5, което води до пълна ще фалират всички, пренасищане на пазар. И като няма кадри, и те продължават да правят нови. И кризата се задълбочава. И затова наличието на концепция, всичко каквото правите е много важно. Примерно, като си правите рожден ден, вие си правите малка концепция за вашия празник. Първо, все пак някаква тематика лека трябва да има. Нали? Кого ще поканите, с какво ще го почерпите, какъв ти е бюджета. Всичко това нещо трябва да се планира предварително, за да бъде успешно, а не хаос. Ама той има уни. Както в готварството, думата мизанплац, говори ли ви нещо? Това е подготовката на продуктите въобще. Когато почнеш да готвиш една рецепта, всичко трябва като полуфабрикати, т.е. да е обелено, нарязано, по цялата рецепта всичките продукти трябва да са пред теб. Защото представи си, почваш да готвиш, слагаш лука, забравих моркови. Отиваш да белиш моркови. Той загаря. Става хаос и става голям проблем. Затова един вид всичко трябва да ти е подредено пред теб. Точно така. Това и представлява самата концепция. Да, и всичко каквото правите, трябва да си подготвите нещата. Тоест, вие да кажете, аз искам утре да отида до Варна. Какво трябва да направя? Трябва да си освободя свободно време. Трябва да видя с какво ще пътувам. Как ще бъда облечена. Или с кого ще се срещна. Как ще се прекарам времето. И това, че си го решил, не значи, че 100% ще стане. Обаче ти имаш някаква визия, някаква концепция. Ако случайно завали, ти не можеш да го предвидиш. Търсиш решение. Но общо взето имаш някаква визия за нещата, което в България много малко все още има този начин на мислене. А каква беше твоята визия да започнеш този голям проект? Моята визия беше следната, че в края, след като се наложи да затворя моя ресторант, защото беше в морската градина, спряха достъпа с коли, а днешно време един ресторант без паркинг е обречен. И там се случи един инцидент, мина ми един автобус през реката и тогава ме поканиха в
колежа по туризъм, тази катедра, която баща ми е създала, да преподавам. Тоест, това, което той е създал, основал, точно ти така продължаваш след време. И аз почнах да променям доста нещата, обаче като почнах да видя какви са материалите и какво има на български, просто видях, че нещата не са добре. Няма на български точно подготвени съвременни учебни материали. И днешно време в интернет всичко го има. Абсолютно всичко. Ние не сме измислили нищо. Знаете ли какъв е проблем? Днешно време. Значи на времето при комунизма бяхме ограничени с информация. И ти търсиш. Примерно музика, слушахме Свободна Европа или румънците пускаха такава модерна музика и ние слушахме. Ама все едно представете си в пустинята и си жарен. И в един момент търсиш водата. В днешно време младите хора и ние, и аз имам предвид като млад човек, сме пренаситени от информация. Имаме достъп, обаче не е систематизиран. Да, не само това. Проблема е, примерно, за витамини. Като тръгнеш да търсиш в интернет и ще видите. Витамини има за лекари, има за фармацевти, има за физиотерапевти, има за фитнес инструктори и страшно много информация. А за кулинара, за готвача няма точно систематизирано. А какво е то? Има два вида витамини. Едните са масно разтворими, другите са водоразтворими. И това в кулинарията е много важно. Защото, примерно, ако взимате, дори ако пиете един витамин и този витамин е витамин Б и не го взимате с някаква мазнина, т.е. дали ще е олео, дали нещо, което съдържа мазнина, вие не може да го усвоите. Няма да се усвои в организма. Да. Ето тези дребни неща и тогава решихме с моя колега и приятел Жоро Котев, който работи в Швейцария и поне сме възпитаници на една школа, много бързо намерихме, минали сме по една система на обучение и долу-горе знаем кое е най-актуалното в момента. И започнахме да правим платформата Шеф и Гастро, като преструктурирахме тотално учебния материал. Сега, например, днеска отделно има продуктознание или как се говори? Материалознание. Да, то всъщност не преди го имаше, сега е вкарано в самата технология. Е вкарано, обаче докато ние работим, т.е. искаме да подготвим материала така на принципа на принадения продукт. Т.е. да кажем зеленчуци. Какво представляват зеленчуците, какво им е физиологичното значение, какъв им е състава. Това е как да ги закупиш, външни органолептични качества, от физиологична гледна точка какъв им е състава. След това, следващото нещо е как тези продукти, като ги получиш, т.е. как да ги оцениш, когато ги получиш в ресторант. Ако е замразено, как да го изконтролираш? Защото ако е по-ниска температурата и е почти размразено, този продукт не става. И да го замразиш. Не може да се обработва. След това, как се съхранява? При какви температури, какви фири дава и така нататък. След това какво следва? Първична обработка. Първичната обработка, това е измиване, нарязване и това се казва полуфабрикат, т.е. заготовките, които ти правиш. След това го разглеждаме какви температурни кулинарна практика има, т.е. при какви температурни режими на обработка мина. Примерно има хидротермични, значи пак те при нас са различно разделени. Има хидротермични и има с сухо нагряване. С две думи, с Георги Котев сте направили една обща платформа за кулинари. Значи то ще бъде за всичко. Сега сме почнали за кулинари, защото... Само да вметна и за нашите зрители да кажа, че това е платформата Шеф и Гастро, в която екип от професионалисти от цяла България участват в разработката на уроци и обучения в сферата на туризма, като за начало сте започнали с кулинарните техники. Точно така. Първо искахме да сменим
методиката на подреждане на материала. Другото нещо, което спряхме, т.е. ако видите учебник, има много описателни неща, много излишни неща. Аз съм разглеждал доста често платформата във вида, в който все още тя не е завършена, нали? Все още е в процес на разработка и наистина нещата, които съм чел вътре, са неща, които са необходими и наистина много трудно се намира информация за тези неща. И много кратко и синтезирано. Например, Георги, я дай сега тук горе на продукти и технология. Само още нещо да ви кажа. Знаете ли какъв е приноса на този откривател на iPhone, създател Стив Джобс? Значи той събира всичките тези компоненти, които са в iPhone, те съществуват, той не ги открил. Обаче той прави един продукт, който е удобен за ползване. Значи не да отиваш там, ами като влезеш вътре, това нещо ти е до теб. Той ти е почти личният секретар. Даже някой и личната приятелка. до там се стигна. Тоест, въпросът е това, което съществува, ти да го направиш полезно и лесно за ползване. И примерно, днешно време въпросът е да се стига бързо и лесно до информацията. Тя да бъде достоверна, синтезирана и вярна. И примерно, ако минаваш по академичен път, там има изисквания какво да пишеш, как да го обясняваш, докато ние искаме да бъде съвсем прагматично. Прави едно, прави две, прави три. Ако направиш нещо, много е важно защо го правиш. Върни назад. Сега, тук няколко неща има. Значи, дай да минем през съставата. Първо, екипа, който събрахме, нали, това, което е повече за нас. Дай за нас, където е. Махни са тук долу. Много ясно сме формулирали, т.е. липсата на точна и вярна информация накара да създадем тази платформа. И за младите хора, после ще ви пусна едно филмче, в което представяме платформата с аватар. Искаме всичките уроци да ги направим с аватар. Аз видях с... Много кратко. И моята идея е... Интегрирали сте изкуствения интелект да го рекламира. Как се приема? Много ми е интересно как ще го приема. Не знам, я го намери да го пуснем да видим. Някъде в сайта трябва да е. Не, после ще го... Добре, после ще го видим, да. Но идеята е, примерно, когато трябваше да представим платформата, ни отне 45 минути. А когато го направихме с този изкуствения интелект аватара за 6 минути. Значи спестяваме много и младите хора... И по-лесно се освоява, защото аз, нали, понеже това с класа по журналистика това правим. Многото информация, било то за някоя кулинарна техника, някоя дестинация и така нататък. Ние в рамките на между 30 секунди и една минута можем да кажем най-важната информация за това нещо, а вече когато зрителят прояви интерес, той вече може да си прочете и да се намери информацията. Точно така. Даже първото, което го направихме, значи ние направихме 3. Едното, което е за хотели и ресторанти, другото, което е представянето за училища, защото подходът е различен. И третото е за курсовите, ние, които правим. Ние направихме за училищата и беше 6 минути. И се оказа, че в един момент 4-5 минута и почваме да ги губим. Нещо вече да. И въпросът е ти това нещо, за това педагогиката е изключително важна. Не е важно само да си професионалист, само трябва да възбудиш интереса и концентрацията, за да се слуша. И моята идея е, примерно, в края на лекцията, казвам така, колеги, нали, на студентите им казвам колеги и вие сте ми колеги вече. Колеги, към следващия път ще вземем следната тема. И ви я пускам в едно филмче, чрез изкуствен интелект, което е в рамките на 5-6 минути. Плюс това, тук могат да се качват ресурси, като учебни помагала, филмчета и така нататък. Обаче,
ще ви дам задание вкъщи да си прегледате по тази тема материалите. Това филмче на спирката, когато вървиш, може да го чуеш няколко пъти. И там най-важното, което трябва да запомниш, ти се набива в кавички, нали, подсъзнанието. Следващия ден имаме лекция, тема. И ние коментираме вече, аз няма да ви преподавам, да взема една книга и да ви чета, а ние ще дискутираме. Примерно, защо пошираме така, защо, примерно, едно месо, което има много съединителна тъкан, не го сотираме, ами, примерно, го подлагаме на хидротермична обработка и така нататък. Тоест един вид като самоподготовка, помощ към... Обаче, един и същи материал по този начин го минаваме 3 пъти. Един път сентенцията, второ вкъщи малко да погледнеш и третия път дискусията. И се усвоява много по-лесно. Точно така. И искаме да подменим всичко. И после, като ви пусна филмчето, ако ви е интересно, за мен е много важно да чуя вашето мнение, защото той е предназначено за вас. Искаме да започнем 2 пилотни училища. Тези училища, какво ние си мислим е едно, но как се възприема е друго. Аз това ще да питам, как се възроди идеята за тази платформа? Ами идеята се възроди, че няма на български нищо. И какво си казахте с Котев, давай правим го. Да. И този опит, който имаме, тези контакти, които имаме, повече за нас исках да видите какви хора сме привлекли. Дай малко по-надолу в страницата за нас, да, където е. Още. Надолу има ли още? Има. Още. Ето и. Това е част от... Значи това сме ние инициаторите от начало и отдолу ще видите. Георги Котев, Станислав Котев, ти и... Мирослава, която редактира. След това вижте колко хора. Никола Тодоров, главният котвач на Кемпински. Митко Лапчев в Лондон. Виктор Жечев работил с Минев. Как му беше? Който е в Лондон, в Кордон-Бло. Най-добрият български готвач, който е най-титулан. Емил Минев ли беше? Мисля, че Емил. Валио, главният готвач на Гранд Хотел Пловдив. Това е ваш възпитаник. Светло, който наша разпитаник. Данчо Касабов. Чавдо, който има хотел в Лондон. Асен Нибров, който Той не беше ли готвач на посолството в Лондон? Това е също възпитаник на Добрич, Иван Георгиев, който е уникален, който е в алхимист в Копенхаген. Не го познавам. Той е един от най-уникалните интересни ресторанти. И така нататък. И искаме целият материал да бъде систематизиран. Технология, кулинарни техники, физиология. Колко време вече работите по платформата? 4 години. 4 години. Всяка вечер. Двамата. Пише. Другото, което е, вътре има рецепти. И не искаме, младите хора също могат да вкарват рецепти, направени са по професионален начин и примерно искаме учебния материал, който правим, да няма вътре описване на рецепти, ами да отиваш на рецептите. Давай надолу. Да, ето ви, че тук някъде надолу мисля, че трябва да има. Ето го. И тук можеш да намериш за всичко сортиране. Дали са предястия, дали са зеленчуци. И другото, което е, като влезеш в една рецепта и ако видиш примерно домати, обаче ти не знаеш за домати. Дай някоя рецепта. Избери си някоя, Георги. Няма значение коя. Добре, шоколадовото суфле, хайде на него. Дай надолу сега. Сега, много е важно как е структурирана. Първо описание на рецептата. Всеки, който качи някаква рецепта, искаме много хора да се включим тук, да го напълним. Да кажем това, че всеки може да добавя собствена рецепта, която после се селектира от вас, предполагам. Тя не толкова селектира, обработва се, защото има изисквания. Да е в една структура, предполагам. Точно така. След това приготвяне. Защо е важно времето за приготвяне? Той вече ще ви кажа този анализ, който правим на менюто, ама някой път ще дам на лекция. Малко по-широка тема, да. Така и колко време порциите, отнема. калориите, точно така. След това съставки. Дай надолу. И примерно
леко отиди с курсора, примерно на брашно. Лекичко. Ето. Какво е брашно, каква му е ролята. Защо е в тази рецепта? Точно така. И ако отидеш в повече, вече ще видиш много повече информация за брашното. След това инструкции. Значи, другото, което е много важно, продуктите да са подредени по начина на ползване. Защото като почнеш отгоре, всичко да ти е подредено. Да е подредено. Знае кое кога идва. Точно така. След това инструкциите. Като разделени са на заготовки и кулинарна обработка. Тоест това е освен обучителна платформа и един готов рецептурник. Плюс това, тук могат да се водят в кулинарната академия лекции, упражнения, тестове, учебни материали. Аз видях даже в по-задълбочен план, когато ми даде достъп за самата платформа, могат да се правят и изпитвания. Точно така. Правят се тестове, идеята е, излизат грешни. Ние качваме материала, който е базисен и който го определяме с преподавател. Преподавателя сам може да се качва още. Ние може да му помагаме, да се качва филмчета, линкове из интернет, така нататък. И към всяка тема вътре тест. Теста там ти показва колко време си учил. Показва ти от цялата... най-различни въпроси има, не само да играеш на тото. След това ти показва какво знаеш и какво не знаеш. И това е огромна помощ на преподавател. Въпросът е не... Значи, ролята на един преподавател е не да те скъсам и не да ти покажа че за нищо не ставаш. Въпросът е да те мотивирам и да те науча точно така. И като примерно виждаш, че по тези въпроси не само ти, ами като цяло класа ниски са му резултати. И ти отиваш и наблягаш. И аз като един преподавател знам, че това не съгласен. Точно така и се връщаш обратно. Да. Просто какво си представите? Ето сега, например, с вас. Колко седмици ви преподавам супи? Колко седмици стана и още може да ми кажете по какъв начин, коя е технологията за приготвяне. И аз се връщам наново, правим тестове, изпитваме се и това за мен отнема няколко седмици. А с нещо подобно ще ми отнеме 2-3 учебни часа, предполагам. Значи ние като ще ви пусна филмчето и ще видите, ако си го чуете 4-5 пъти, пак казвам, извинявам се за израза, то ще ви го набие в подсъзнанието. Важните неща ще ви ги вкара. Примерно, преди да се легнеш, 4-5 минути можеш да го изслушаш. Един вид, това е като нещо, като уча се, само че за нашите професии. Аз не знаех, че има такова нещо. То реално има една друга подобна платформа, така да го кажа, която е за общообразователните дисциплини, която мисля, че се финансира от Министерството на образованието, но пък там ги има само общообразователните дисциплини. Но ги няма тези... Тук, значи така сме направили. Учебни материали, рецепти и сега, освен учебните материали, има теми, които са много специфични. Тоест, ти ако си научиш за зеленчуци темата, след това, ако искаш нещо специфично за различни други зеленчуци, което е извън учебната програма, ти можеш да четеш. Другото, което е като готвач или специалист, можеш да влезеш вътре и нещо не ти е ясно да го намериш. Работиш и ти пише сортиране. Ти не го знаеш. Отваряш телефона, чат, опа, сортиране. Още като работиш. Всичко излеза. Примерно, какво е жулиен? Казваш му, значи големия проблем, че терминологията не се знае поголовно. Аз като главен готвач навън отивам и казвам, нарежи ми на жулиен, направи ми на мирпоа и край. Филма, той знае всичко. Тук, нарежи ги така, колко сантиметра, колко дълги. Лентички, топчета, да, един е казал, другия аз така мислих, хаби са време, хаби са продукт. Искаме всичкото това нещо да го оптимизира. Доколкото бяхме говорили преди това, беше казал, че беше на една среща с Министерството. Да, значи първо направих една среща с преподавателите. Преподавателите се притесняват, че това нещо е покривно и не е авторизирано.
И ние, Министерство на образованието миналата седмица, организира среща, която присъстваха замминистъра на образованието, замминистъра на туризма, главният секретар на Министерство на образованието. Тоест хора, които оторизират подобни неща. Така, плюс всички директори от София област и преподаватели. Какво беше мнението на министрите? Те казаха, че това е високо интелектуален труд, който в България такова нещо няма. Така казах. Аз лично не съм срещал едва ли и съм 100% сигурен, че няма нещо. И това го правим. Значи, като ви пусна филмчето, ще видите, ние сме се насочили 3 таргет групи. Гимназия, училища, да направим първо ниво. Значи ние с вашите преподаватели от цялата наука трябва да извадим базисните неща и да кажем, за вас е това. Другото за колежа е друго, за университета точно така. Друго. И едното да стъпва на другото. За да може да награждаме и да стигнем. И този материал трябва така да го подредим, че да бъде. Кога се някакъв план, кога се очаква да бъде приключено това нещо? Или... Аз няма да съм жив, ако го приключа. Това нещо няма приключване. Винаги има информация, има какво и нещата се променят. Тоест, това много. Е един вид като една книга с отворен край. Тоест няма край. Като Вселената. Винаги може винаги може да се добавя. И другото, което е, за нас един вид ще ви кажа, един съм мислил за грахово зърно. И го вкарват психиатрия. Лекуват го и след няколко месеца го изписват. Разхожда се той из Добрич 2 часа и в един момент бяга пак обратно психиатрията. Ко стана, бе? Видях пител. И колко си видял пител? Нали знаеш, че не си грахово зърно? Аз вика, знам, но той дали знае. Така че ние правим нещо, но ли да ваши ви върши работа и ако не сме заедно, ако не обменяме информация и ако си нямаме тази приказка, честно, вие да ми кажете това така, аз да кажа, ама това е много важно. Тоест и обратната връзка е много важна. Да. И затова искаме да изградим с учителите първо много добри контакти, освен приятелски взаимоотношения и колегиални отношения и тези контакти да слязат до вас, до учениците. И след това, отивайки, искаме да направим един клуб за най-добрите ученици, да ги приемем в този клуб и да им мислим за кариерното развитие. Значи, интензивно обучение, допълнително професионално развитие. Искаме да правим лагери, искаме да подбираме най-добрите хотели, които работят с нас, които са минали нашето обучение. Там да отивате на стаж на практика. Имаме контакти в чужбина. Днеска говорих с кандидатстваме за партньорство с ФАО, къде на Германия, Немската кулинарна асоциация, аз съм член там. Имаме много контакти по света и всички трябва да работим заедно. Са нещата, които прави целият екип по отношение на платформата, нали, начело с тебе и с Котев. Нали, нещата наистина много ми харесват. Малко вече като за финал, като за край, какъв съвет на младото поколение би дал в професионален или личен план? На какво да обръщат внимание? Хващайте с нещо, което ви доставя удоволствие. Това е най-важното нещо. Защото ще ви дам един пример с нас. Ние 4 години всяка вечер работим без една стотинка да получим. Обаче защо го правим? Защото ви харесва. Точно така. И другото, което е, ние вярваме, може да се залъгваме, че правим нещо обществено полезно. Защото човек, една нация, аз така съм възпитан от моя дядо, от моя баща, в чужбина, където съм бил, човек, за да взима, първо трябва да дава. Защото от някъде, за да вземеш, трябва да го има. Трябва да даваш и трябва да взимаш. И затова връзката помежду ни, диалога и мотивацията, примерно като любовта към професията, и това е любов. Нали? Любовта има различни измерения. Когато човек има любов, той е готовен на компромиси и да работи дълго време в една насока и да е търпелив. Защото му доставя удовлетвореност и удоволствие. Не само пари. Тоест, независимо с каквото и да се занимаваме. Да, избора си е ваш. И другото, което е, обкръжете с подходящи хора. Няма значение колко са възрастни. Аз съм работил, примерно като работих с снабдяването, работих с такива общи работници, цигани и така. Аз снимкам роми. Ние си говорим цигани, което си е етнос. И се уважаваме, и си имаш приказката и всичко. Общувал съм и с министри
и с кралски особи и така нататък. Така че, когато си намериш точните хора... Знаете ли каква е приликата и разликата между рая и ада? Значи, в рая германеца е инженер, италянеца любовник, французина готвач, англичанина полицай. В ада германеца полицай, англичанина любовник и въобще разменени позициите. И ние и същи позиции, и ние и същи хора. Ако не успееш да ги поставиш на правилното място, от рай става ад. Тоест, трябва да има синхрон, симбиоза между Трябва да намериш подходящите хора на подходящото място. И се обграждайте с подходящите. Значи, като видиш, че един човек не става за тая работа, не си губете време. Дори и в любовта. Ако видиш, че един човек не е твой човек, безсмислено. Рано или късно нещата приключват. А когато видиш, че някой е твой човек, ти си готов на жертва. И когато в една професия ти доставя удоволствие, ти си готов да жертваш и да вървиш напред. Че мога да кажа? Добре, благодаря ти за този разговор. Наистина беше доста изчерпателен. Минахме през доста неща, разгледахме и самата платформа, която разработвате. Вие, скъпи зрители, ако желаете, можете да обърнете малко повече внимание по-подробно на самата платформа и да дадете и вие вашите рецепти или пък да научите нещо ново в кулинарията. Благодаря, че за пореден път ни изтърпяхте и гледахте този епизод на нашия подкаст и ви очакваме следващия път. А до тогава може да се абонирате, да харесате и да споделите клипа, ако ви е бил интересен. До следващия път.